Здравейте, хора! Аз съм Колко, Иво е тук, ама от друг телефон, защото... Иво, кажи нещо. Защото на Колко телефона решава кога записва екрана, за да играе, не се чува моя негови, така че се протокол от телефона. Може да се абонирате за другия ни канал, където е на Иво телефона. Казва се Колко и Иво влогарите. Така че ще има почти всеки ден и от моя канал, ама и от на Иво канала. Все пак там влогваме. Значи, Иво, играеме, нали знаеш, съм български. Хора... И хора, само ще ви кажа нещо. Играеме една друга съм български, където аз си той. Имаме всичко, защото моя и неговия телефон просто не могат да смогнат игрите и на моя става бавен, когато играем и затова. Така че не ни хейтвате. Да не забравяйте, абониране и лайк, че се караме. Той Васко жабата бе. Иво, аре, крейтвам парти. Добре. Ако ме поканиш днеска. Така, join парти. Хората, знаете, не сме от най-добрите, ама... Това се остава за вас да решите. Да. Няма музика, защото съм изключил, защото... Това гадно се чува на нашия разговор. Да. Защото, значи, когато се обада от моят телефон... Много яко се кой кичва клипчетата, бе? По принцип, сега аз ще качвам... Това е моя канал. Сега аз ще качвам от моят телефон. По принцип, аз трябва да ги едитвам. Да, той ги едитва, защото капкът не мога ми се изтегля на моят телефон. Моят телефон просто трябва ми нов телефон и малко, ако знаете тази игра с там, малко се изнервих и си фърлих телефона, ама това е друг въпрос. Сега, какво? Чайте, че ми заби. Защо ме скепва цялата работа? Какво? Нали бехме се обадили тогава? Да. Значи, Ами иска да знаеш какво се чуваш. Знам. Хора, извинявайте за бъгването, просто няма много интернет на този телефон. Тук сега съм си насел по принцип и имам едно нещо. Може и да кача епизод на GTA. И съм твърде тъп за себе. Ако да, така му подари GTA-то. Ето аз тук, където говоря. О, брат. Ето ти, Иво. Ти си със златния Мистер Бист. Ти колефайтна ли си? Не. Само ще ви кажа, хора, аз не съм много добър на играта. Ти си играл повечето време. Да, това си гледам. Аз даже почти, когато за първи път я пробвах тази игра, просто не знаех какво се прави. Аз тогава бях... Аз тогава си спомням, аз тогава бях много напреде. Нали си нормалната, де? Да. Хора, аз няма се колифайтна. Колефайтна ли се? Ти? Не. И аз не. Лив. Хора... О, фък. Извинявайте, YouTube, просто малко съм свикнал така и за това. Хора, не ме слушайте. Това трябва... Иво! Да. Ще трябва да го изрежеш. Не мога да изрязам. Нищо, ще го единиш. Но хора, имам добри новини. Може някаква силна музика през това време. Не. Хора, само ще ви кажа. На 100 абоната. 100 абоната. Това да подчерта и в двата канала. Не бе, това е за моят канал. По принцип за това. На 100 абоната показваме. От моят канал показвам на един мой приятел и Виктория, която не знам дали я знаете, ама ще й покажа лицето. Колкото и да не иска, даже 50 абоната. Иво, ти какво ще направиш при 100 абоната? Ще подаря на някой игра за PlayStation 4. Пазя в тайна. Но ще видим кога. Да, ако можеш да ми пратиш днеска. Хора, само...
What? Прати ми, бе. Готово. Така, добре. Давай плей. Хора, моля ви се, абонирайте се за този канал. Близо сме горе-долу. До 50 абоната и показваме лицето. И някой ден пък, кой знае, на 1000 абоната giveaway-че. Аз ще правя на 1000 абоната giveaway. Така че, хора, моля ви се. Просто трябва да някой ден да стигнем 10 милиона, кой знае. Да. Така че внимавайте. Какво правите? Да. Чакай, че тук стана омазал. Засърбяме тъпия кръг. Направо. Хора, само ще ви кажа, ако искате видеа на... По принцип пишете в коментарите на какво искате да снимам. Или Иво. Само включи коментарите. Включително, защото по друго нещо не може да пишем, защото да напишем. Дали ще съобщение в Instagram или TikTok? Да, таковайте се за... Ще сложа профилите ни. Да, той ще сложи профилите ни, нашите профили. Но, аре да се последваме там, Аз ще те последвам и в TikTok и Instagram. TikTok аз трябва да си го изтегля пак, защото телефона ми прави леки проблеми. Изтегли си го още днеска. Още сега даже След клипа. Да, след клипа. Хора, да се надяваме да стигнем няколко там 50-100 абоната, да видим какво ще става. Моля ви се. Просто... Ако ни обичате. Да, ако ни харесват. Ако обичате Господ. Не, вече прекали. Ти колифайтна ли са? Не, а ти? Аз да. Аз съм близко до финиша. Той къде ми скара този рък? Той ме качи на вас. Чай видим малко. Хора, има да си играем още. Хора. Само ще ви кажа нещо. Когато стигнем 60 абоната, айде 60 абоната, първия стрим. Иво не се колифайтна. Колифайтнах се. И ми бъгна жестоко. Тук май не аз колифайтнах. Ши. Здрасти, купич. Здрасти. Забузнах. И аз бе. Само не ни хейтете. Защото малко лошо ще стане. Значи ще викна Готика 47 да ви отиде в мазето и да ви... Не знам. Да ви направи на мусака. Или ще викна моят приятел Чочко да ви изяде. Друго не знам. Тя да се найбаш такъв приятел. Имам по принцип. Чочко? Да. Къде си бе, Чочко? По принцип. За всички, които се казват Иван, Ивайло, Чочко, Петкан, Георги и Митко, поздрави за тях. Да. И аз се колифайтнах. Да, сме. А ти? Не. Давай го. Те въртележките са... Не успя, нали? Добре. Намери ме и ме гледай до края. И искам да кажа за мен да те убия. Тук Иво знае колко съм тъп. Един път, още не снимах, още беше извън кадър. Се самоубих. Да тестваме просто. Самоубих се, без да искам. И то погледнете къде? Ето. На първото? Не беше на първото, бе. Тук. Да, тук. Беше доста си трудно. Беше много накрая. Ще пада да го направя. Ще се кара. Бях близо до... Направя цунка. Хора, извинявайте, ако се чува много зле. Това е просто защото още не играме на компютри. Скоро време. Изчакайте малко време. Да. Скоро време. Кой знае? Все пак. Кой знае? Не
може и още следващия епизод. Не. Аз мога да играя пък, мога на лаптопа на сестра ми. Тихо. Значи, хора, очаквайте епизод на Mortal Kombat за мобайл версията. Очаквайте го. В неделя, не знам. Скоро да знаете, че може и да не участвам. Да, той може и да не участва. Но има шансове и да участвам. Има шансове, ако не е зает. Защото на него му се роди... Той вече е вуйчо, въпреки че е малък, ама това е друг въпрос. Чакай, хора, знаете ли на колко години станах Чичо? На 2. Какво? А само искате ли да ви... Аз не знам дали знаете. Не знаете, аз още не съм казал на хората. Имам малка сестра. Вече. Така, колко има една лоша новина? Каква? Умрях. Аз не. Че трябва да трепам. Не успя. Иво, колифайтнах се. Узве! Хора, утре очаквайте епизод. Или на... Не знам на коя игра. Или на Mortal Kombat. FC не снимам, защото ми е тъпо, защото няма смисъл вече от нея. Или, когато, защото, Иво, ти не знам дали знаеш, ми изгоря, аз съм си на село. В София ми изгоря рутера. И не знам дали да ви кажа, но изнервих се на Fortnite и с цялата сила го треснах. Хора, чуйте, може да има епизоди на Fortnite? Или GTA. Да. Въпреки, че едва минах. Просто никога не съм играл GTA, нали, мисиите. Да, епизодът е в 23, когато епизод ще бъде снимани в Марс, защото аз съм в 23 и тогава ще ги си епизодът в 20, нали колко? Не. Опа. Хора, ако искате, може да сменим играта. Мисъй! Ама все още не. Хора, пишете да пробваме ли да си... Ако искате само, аз сега нямам играта, нали Иво? Нали знаеш за коя игра говорим? Коя? Започва с Б. Да. Ако искате, може някак си да играме, но... Ще се опитаме да си върнем акаунтите на играта. А ако искате, пишете в коментарите. Ако не се абонирате за Иво, ще стане лошо. Ще се караме. Значи... Няма да се караме, няма да се биеме, вършка си лякаме, но ще караме комбайна. Да, знаем, че не го... Мъкни, бе! Значи, знаем, че не го пееме. Знаем, че... Но все пак искаме да си го пееме, това се за наш кеф. Не го пееме правилно. И за ваш кеф. Да, ако искате някой ден, не знам кога, но скоро, кой знае, Иво видях как се преби. Няма да казвам тази думичка, защото ще махнат или акаунта ми, или видеоклипа и... Значи, Иво, искам това спасяване, да го видиш на клипа, да го изгледаш. Кое? Едно спасяване имам. Като го едитвам ли? Да. Имам едно спасяване тук-що. Направих гати спасяването, брат. Значи, добре, я видим кое е новото. Това е новото. И това е новото. И пътеките! Хора, моля те, пожелайте ни късмет. Късмет, да, живнеш. Да. Ох, Иво, толкова дълъг ли ще стане този епизод? Я да видим коя минута е. Защото, да, 14-та минута, а трябва до 30 и някоя. Айде до 35-та. Не трябва да става толкова дълго това видео. О, хора! Колко? Очаквайте видео на някои от игрите на Five Nights at Freddy's. Да. Очаквайте в понеделник. 10 и 15 почваме. Ще се обада на Иво
Не, няма как да се лага. Значи, хора ще го преместим, когато баба ми си дойде, защото няма как да играме така и да се обаждам. Така че хора ще го преместим, когато баба ми се дойде в София и ще видим какво ще правим. Иначе, утре очаквайте някакъв епизод. Хора, Иво, искам да се съгласиш на това. Понякога да влогвам и от моя канал ти да играеш игри на твоя канал. Понякога само. Да, понякога да. Така че утре може и да очаквате някакво влогване с едни мои приятели. За жал сигурно. Не, всъщност в София, когато утре си дойде, ще излезна с Иво и от неговия канал ще направим влог. Да, утре. Когато си дойде. Ти колко ще си дойде, защото аз трябва на календар. Къде? На календар. Какво? На календар в локото. Да, забравих да ви кажа. Аз тренирах, просто трябваше да се преместа по финансови. Не, по някои причини. Не. Пред тебе вече се хващаш, исках да те удара да пазиш на оръж. Аз видих как старах на топка. Видяхте. Това ще го вижда клипа. Само, Иво, не псувай, че ще ми бамнат акаунта, ще се караме. Ще се караме, ще се биеме. Аз къде тръгнах? Той даже ще се го бие. Ако сега вие не знаете, хора, ако не знаете, че аз съм от телефона, аз просто не знам какво ще направя. Ще се фърля от втория етаж на къщата, защото сега съм в къщата. Блок даш плюс лазер даш. Което е много гадно, бе. Не само лазер даш, да, се обърках, бе. Не, бе. Само ние двамата остана. И още някакъв там остана. Не! Майко! Да сменим ли играта, бе? Дайде! Не, бе, дай да си продължим, Ако искаш се малко бъл. Не. Какво? Ако сменим играта, коя игра ще бъде? Дай да не си я сменим. Хора, сега пак проверявам коя минута е. 17, почти 18. Добре, 5 минути проверява. Да, защото не съм като от компютър да мога да видя от всякъде. За жалост. Хора, поне 5 лайка и правя видео на GTA. Сиво. Да, ама след училище, а не след 4. Да. За жалост сме още на училище. Хора, пишете в коментарите, харесва ли ви да ходите на училище. Защо не можехме да отидем 10:30, трябваше 7:15 да станем и да отидем в 7:30 и започваме в 8:15. Хубавото, че аз понеделник няма да съм на училище. Защото съм на доктор. Защото аз трябва да съм на доктор, поне тази седмица, почти цялата седмица. Не бях на училище, защото бях много повръщах, ама много повръщах. Да, един път като го се обах направо го чуха и така, тащиш. Да, така че ако отида веднага до банята, това е защото трябва пъто, да знаете. Така че, извинете, ако остане, че Иво някак си ще успее да го кътне. Да, ще питам с някакъв силна музика, да се чува. Умря ли, бе? Не, целък лазер даш. Лазер даш. На лазер даш ли си, бе? Да. Умря ли? Не. Не те виждам. Готово, квалифай. Хора, ако искате румтур утре, може да го получите. Да, и на моята стая може. На моята стая и ти на твоята. Да, но трябва да си го направя сам. Без тебе. Да, не, всъщност с мене, обаче аз ще го снимам. Аз ще държа, няма да се обръщам към мене.
Ма говоря на къщата ми в село. Да, това без тебе, че в апартамента в София... Без тебе, искаш да кажеш. В апартамента в София аз си снимам, обаче просто няма се обръщам в камерата. Да, той трябва да снима. Както исках да направя и се снимам. Както аз... Значи имах за няколко часа за един ден там един клип с Виктория как държи и ме изнерви твърде много и просто вече не говоря толкова. Хора, който не е разбрал, ще ви го кажа в друг епизод. Кое имаш? Аз после на тебе ще ти кажа. Добре. Хора, моля ви се. Молете се. В Mortal Kombat имам само Diamond картички. Нали на PlayStation нямам. Господ. Що? Ти си Господ. Защо? Защото ти имаш Diamond карти. То по принцип всеки човек, когато играе Mortal Kombat, може му се паднат. Ако знаят къде си ги вземе. Това е нещо ново. О, Мистер Бист! Нещо на Мистер Бист! Само ще ви кажа, аз съм доста голям фен. Само ще ви кажа, ако не знаете кой е Хараман Добрев, ще се караме. И ще се биеме. Много тежко. Много. Ще ви лепнем за стената. По принцип. Да. Иначе... Хора, аз май няма да мога да се колифайтна. Да, аз ще се колифайта за 100%. Не, имам шанс. За мен всичко ми помага. О, what the fuck. Това трябва да го изрежеш някакси. Няма нищо да изязвам към яде. Аре бе. Не, по принцип не би трябвало да... Хора, молете се. Хора, молете се тежко. Имам шанс. Имам малък шанс. Ако колко ти се колифатнеш, аз се гърна. Не бе. Чай, аз ще съм. Ето те! Знам. Това ще го изрежа. Не, спокойно, то не го записа. Как да го записам? Не бе, не се видя просто. Не можеш да изрязваш, какво стана? Не бе, не си чу. Хора, моля. Колко си колифайтър? Как бе? Колифайтър се. Хора, ако искате да видите, ще правим. Колифайтър ли се? Yes, sir! Готово. Узве! Я видим коя минутка. 23-та. Как тяничко го казва 23-та? Се гръмна някак. И сега представя път да ни даде Мистер Бист. Дано. Некви тъпи извънзем. Имаме един тапак в носа, където просто се казва Радослав и е ужасно гаден. Това е най-гаден, това е най-противен човек. Моля, ако го познавате Радослав Василев, моля, опознайте се от него. Да, моля ви се. Моля. Той не е в класа. Иначе всички пишеме диктовка. Той нашо си блее като... Не, той просто е забрал абсолютно всичко. Той просто не е пописан. Той не може да пише хубаво. Той дори не пише, никога не е писал. Да, по принцип. Той още от първи клас не пише. Да, това се е верно. Ама вече госпожите прекаляват. Що? Брат, само ни кара да пишеме. Брат, ако не искаме да пишеме. Не знам. Няма да пишеме. Колко? Беше на първи клас, един път какво направих? Какво? И това госпожа, че съм си забрал това предмет. Аз съм го правил милион пъти. И аз. Нали знаеш, че в българския ми е това? Кое? Езиковите. Аха. Аз тебе коя минута? Пате, колко? Като казваш коя минута, така да бягаш. Я коя минута? 24-та, 25-та вече.
Аре, не. Ама ти колифайтна ли се, бе? Да. А, тук що те бях видял. Видя ли как направих Брекзит? Да. Няу. Аз оставам. Да, сме на финиша. Хора, според мен мистер Бист. Ако някой мисли, че... Виж кой баба се прави. Ай, дори мен. Ке паса, добър, казвам. Колко поред мен по-лесно е някой мап, който да се падне някой хора да умрат, отколкото някой да се колифайне. Използвах топката. Хора, ако играете с Stumble Guys, си имате топката. Ако имате топката... Не знам как ще стане, ама това е друг въпрос. Тук хората могат да видят как ми бъгна. Мога, защото аз съм от друг телефон. На клипа. На клипа мога, като го едитвам мога. Точно. Хора, аз тук няма да спя. Какво? Ще съм първи. Виж, аз спечелих. Да. Бате, точно пред един лицето буквално да се метнах отгоре. Ти си кати късмети. Хора. Дойде. Почти краят. Защото на 30-та минута клипът свършва. Не, на 30 някакво. Не бе, на 31-та, защото трябва да ям. 31 и някоя си секунда. Да. Но проблема, хора, е. Утре не знам какъв клип ще снимаме. Силно. Да, утре мога да влогваме или да геймваме влог. Утре. Вие да сме чуйте. Вие на влога за това вие сте видове, давайте вие да записва и така. Значи, хора, утре ще има рум тур на моята къща в... Да. Няма да кажа селото. Значи не чуем, ти намеря къщата. Едва. Лазер даш. Ето го победителя, ето го бе, ето го, цукайте на колонката. Вече сте чули. Нека се самоуби. Аз се убих. Не, той само се самоуби, бе. Но чак, че и аз видях, че убих един. Мистер Бистовете. Тя ще ги страдия. Както винаги. Хора, моля ви се. Колифайтнах се. Колифайтна ли се? Да, ти? Да. Брате, кой не е колифайтна тук? Не знам. Хора. Моля ви се. И после, хора, искам някой да познае в коментарите какъв ми е PlayStation. Аз знам да кажа ли? Не. PlayStation? Но. Ебам се, ще ви... Само където няма и 0. Тук топката е много полезна, използвайте. Хора, ще ви кажа. PlayStation 4 и ето, където сега говоря с него, ми е даде. Черен е. И е нормален, не е про или някакъв став. Не. Той е просто нормален PlayStation. Втора ръка. Що втора ръка, бе? Баща ми. Защото не можеш да дам 1000 лева. Топа, нали е толкова PlayStation 4. И... Бате, на финиша умрях. Видяхте. Ако не тук... Какво става? Не ме бутай, моля те. Не ме бутай. Не бе, бате, не ме бутай. Не, стейки тех. Бате, аре, бегай тука. Аре, отивай там. Давай, бързо бе! Бързо бе, Ивелине! Що? Ето такова. Аз го не май. Ако представиш го пак те бутата, зависи да не се колифайтнеш. Чат пребия. Какво ще направиш, я кажи? Просто във вторник какъв ще ти зашия. Направо нямаше да може да се събуди. А? Вторник
ще идваш? Вторника, казах. Да. И знаеш какъв е... На зеленото стана. Знаеш какъв е кефа? Знаеш какъв е кефа? Че доктора работи от 7:30, аз ще отида в 8:30 там. Там. Искам да направя Брекзит на него. Това не е Брексит. Принцип. Така му кажа. Там. Бате, аре спри. Но. Сейчас се... Да. Опа, Брекзит. Спри се. Бате, чакай, че ме сърби. Не искам да знам каквото сърби. Ухото. Чай, че помислих за нещо друго. Брат, ти си най-със момчето. Ти умря, ме. Езе! Узе! Най-после аз! Езе! По-добро съм на тебе, така че пътеките. Хора, искате ли да ви... Еми, не може. Я им коя минута е? 31. Аре, до 35, аре. Айде, давай плей. На мен не ми стига, че 31. 31, спокойно. Хора, ако искате, ще си стегля утре Five Nights and Freddy's, ама няма да играя тогава, защото утре имам работа, че мога само да направя румтура. Значи искаш да кажеш, че няма да се види, бе, така ли? Абе, говоря сутринта, ще го правя, след когато се прибера от сутринта. Иначе след това ще се видим ли? Когато си дойде в София. Да, бе. Добре, Оф, не, пързалката. Брат, какъв е този гол човек, бе? Не знам, и той ли беше пред тебе? Той беше, да, по принцип. Не, той беше до мене. Бате, какъв... Брат, тихо, бе. Сочи, ти си ти. Дразниш ме. Не ме пресека. Аз гледах под тези решетки, ти къде си, бе? Още съм почти в началото. Аз вече съм от тези въртележките. И аз. Вече съм ги минал. И аз вече ги минах. Пам. Аз изкочих направо на... О, what? Блок. Хора, значи когато едитваш, можеш да видиш какво стана. Какво? Колко искаш ли да си говорим да едитвам? Еми, аз не успях да се колифайтна. Гледай ме, аз се колифайтна, гледай ме. Мистер Биси. Ме гледаш ли? Да. 33-та минута. Не, лазер даш. Пътеките. И това тук ти го минала. Ето, гледайте. Хора, надявайте се за Иво. Да, аз съм единствения шанс на нас. Да, ама си твърде май смотан за. Браво, бе. Какво правиш, бе? Не искаш да бъдеш. Готов? Ама не победи. Победих? Не си се още. Победих? Не. Ама говоря, че още не си взел короната. Да. Мразата. Това е най-гадно
гадното ми се падна, това, което го мраза. Тя те гледам. Това просто ми е идола на мразенията. Просто се опитай да стоиш на първото и това. Бате, ако не знаеш какво правя, ти ще си бог. Нали те гледам току-що? Почва да те гледам. Казвам, ако познаеш. И да, брат, тук какво правя? Кажи ми с тази котка. Гледа пред сака. Ще убия тази котка. Да не паднете, да не умрете. Тихо, бебате. Ето, остават ти още 3 да умрат. Двама някакви пичове да умрат. Вече това. Иво има шансове да Мразите. победи. Мразите. Не, те като паднат, те ще умрат. Ще умрат ли, бе? Да, те като падат, те ще умират. Аз им правя така, че... Аз гледам да прескачам през едно, за да си имам ясно. Те къде са, бе? Колко много е тъп... Бат, сърцето ми бие с 300 пулс. Единия е над тебе, Така това не е добре. единия е на първото. Как, бе? Не е на първото. Не питай колко трябваше да бързо това го направиш. То победи. И хора, за съжаление, епизода свърши. Довиждане, дано сте си прекарали хубаво в гледането. Но Гледайте епизодът, абонирайте се за този канал и за колко Иво влогарите. Хора, Бай-бай и... до утре.